Никога не съм бил толкова притеснен да застана пред камерата, защото нещата, които ще кажа, не са по никакъв начин планирани, емоционални са, наистина са от ей тука. И истината е, че съм изключително щастлив, че най-накрая успяхме да покажем кои сме аз и Анди. Не просто Анди Студио, а кои сме ние двамата, като хора. Мисля, че в последното видео, което качихме в канала ни, много от вас всъщност се запознаха с нас за първи път. Някак си през всичките тия години май никой наистина не познаваше кои сме ние като хора. И истината е, че ние сме като вас. Хора, които изпитват същите емоции като вас, вълнуват се, притесняват се, понякога ги е страх. Всички тия най-човешки неща, които ги видяхте, абсолютно всичките тия емоции в последното видео. Много съм щастлив. Толкова съм щастлив, че успяхте да ни видите в една тотално различна светлина. По принцип през годините сме изяли много хейт. Наричали са ни с всякакви имена, с всякакви епитети, уния кринджари. Просто като че ли хората гледаха на нас само единствено като някакви анимационни герои. Те са някакви образи, нали? Нещо 2D. И много се радвам, че най-накрая много от вас разбраха каква е истината. А тя е, че ние сме нормални хора, които също имат мечти, също имат стремежи, амбиции, желания да се развиват, да взимат с пълни шепи от този живот и да създават спомени. Никога за тия 8 години, откакто сме в YouTube до сега, не сме имали толкова много подкрепа от наши колеги инфлуенсъри, от нашите фенове, от хора, които са ни гледали преди, но са спрели да ни гледат. И сега специално се върнаха за това видео, за да ни преоткрият още веднъж. И да си кажат, май ще има още поводи, за които се връщам в канала. С това видео искам наистина да кажа едно огромно благодаря към всички наши приятели, към нашето семейство, към всички наши колеги инфлуенсъри, към всички наши фенове, че ни дадохте шанс да ни опознаете. Тая цялата енергия, този целият заряд. Наистина за нас това е едно признание, уважение към това, което направихме, към това, което успяхме да реализираме. За нас наистина означава изключително много. Дават ни още повече мотивация и кураж да продължаваме да превръщаме невъзможното във възможно. И само ще ви кажа, че от сега нататъка предстоят много хубави неща.